преди всичко една наистина много важна новина за мен. Благодаря ви много наистина за тези, които подкрепят канала. Станахме 300 плюс абонати. Благодаря наистина много. Благодаря за тези 300 абоната. Това е наистина чудесна новина, както за започване на месеца по пътя на Кетчмания. Вярвам, че ще успеем се напред и напред. Готвя още куп други изненади и разбира се, че редовният контент е тук. Просто тук изчаках малко кетч новини. Няма как примерно да информирам, ами да, я знам, нещо рандом. Мис тушира трите хикса, брат, и да, това се случи в Първична сила. Сет Ролинс предизвика Коди Роудс и сещате се. Няма как, защото това рано или късно наистина писва до някаква степен. Да, не, че на мен ми писва, по-скоро гледам да има общение между това. Затова казвам хаштаг NXT и да дам и нещо ново, което наистина не се е правило. Защото ето, примерно сега, няма кой да знае Тифани коя беше, примерно, нали, или Брон Брейкър, който в момента наистина човека се издига в WWE и в SmackDown. Не е кетчто ми точно така. Чудех се наистина толкова дълго време какво правилно клипче да сложа, но реших, че честно казвам, наистина най-доброто решение би било за кетч новините. И тук няма как да не започна с една от най-горещите новини в момента, една от най-новите новини. А това е, че дами и господа, наистина нека да отдадем уважението. Той влиза най-сетне в залата на славата на WWE. Неговото име е Пол Хейман. Точно така. Дойде и времето Пол Хейман да стане легенда. Той си е жива легенда, честно казано, в момента. Ходеща легенда в WWE. Един от най-добрите изобщо говорители. Всъщност това е възможно. Най-добрият менеджер за мен. Каквото и да казвате, Пол Хейман е просто жива легенда покрай нас и все още се радвам, че този човек в момента е менеджер на вожда Роман Рейнс. Нека да продължим с следващите новини. Разбира се, с леко закъснение, но както и предикнах, честно казано, ще започнем с женския Elimination Chamber матч. Ами честно казано, бяхме изненадани. Бях изненадан много от Тифани, тази, където е наистина тази жена се доказа абсолютно с огромна атлетичност. Показа много добър блясък, дори мисля, че тушира Наоми, ако не се бъркам. Да, точно така. Абсолютно Тифани дори много бързо се хареса на публиката, което казах, ако наистина някой иска все още да следи или поне да качвам контент за NXT, коментирайте с хаштаг NXT. Нека да продължим напред. Но женския матч, дами и господа, го взе да мен Беки Линч. Изненадващо, наистина се надявах Бианка, както предикнах да го вземе. Казах, че Беки имаше на едното време, но ще разберем наистина какво дебе да ви се опитва да направи този матч. Чета слухове и по-скоро вече дори са новини, че Джейд ще се изправи срещу Бианка на Кетчмания. Така че наистина женската дивизия в момента е много интересна, затова именно започвам с нея. Дрю Макинтайр успя да взе мъжката клетка за елиминации, както и се очакваше, но дами и господа, силно се надявах на пепелянката Рейнди Ортън, но в крайна сметка Логан Пол с огромна намеса с бокса, металния бокс. Дрю взе матча, шотландски психопат ще се изправи също сет от качалката Ролинс на Кетч Мания. След, разбира се, за гърлото ми, но в момента отново съм болен и да, няма значение, продължаваме напред, където следващата новина, или по-скоро слух, която направи скалата в изминалото разбиване, нали, смагнал, няма значение, каза, че на вечер едно на Кетчмания, ако на тях им стиска, ако модната икона, така или иначе жената, така да кажем, в кавички, просто скалата как иска да каже, сет от качалката Ролинс приеме предизвикателството на скалата заедно с Коди Роудс да се изправят едни срещу други на Кетчмания, то тогава и ако спечелят, разбира се, ако спечелят, напълно ще бъде честна битката между Коди Роудс и Роман Рейнс. Но най-интересното е, че ако не, ще бъде в тотален типичен стил на Bloodline, може би, както се избазика, че Соло ще
просто скалата. Търнахил, видяхме го, разбира се. И честно казано, в момента за сега е добре да го има това нещо в федерацията. Но ще видим наистина за по-напред какво ще случи. Коната Стинг вече е официално пенсионер. Да. Просто Стинг вече се пенсионира. Пол Хейман влиза в залата на славата на WWE, разбира се. Това за Стинг беше малко извън WWE, това е в AEW. Но няма как да не зададем наистина почет към... И то голяма почет към този човек, защото... Ще ми се наистина в прайма им да сме видяли глупари срещу Стинг, но вече е прекалено късно. Ами да, приятели, честно казано, знам, че това е кратко, но наистина от сърце. Лично мен тези неща ме интересуват. Извинявам се наистина, ако съм пропуснал нещо главно. Така че да, пазете се, пичове, бъдете благословени, ще се видим в следващия клип. Peace.